Това ме грабна супер много. Това, което се крие вътре е нещо, което досега аз лично не съм виждал. Вид читателска кутия е, обаче слушайте. Storybox е семейен бранд, който е създаден с много любов от Ивета Ивайло. Ивета е автор от години и решава да създаде една читателска кутия, която обаче да се различава от всички други. Най-интересното тук е, че Ивета, съпругата на Ивайло, се занимава с книгите. И вътре, всеки месец, има по една фентази история. И не са поредица. Всеки месец е различна история. Ивета пише под псевдонима Ваня Йошовска и интересното е, че тя, освен че създава всеки месец различна фентази история, тя си е дизайн на абсолютно всичко по тази книга и накрая си я и издава, за което адмирации. Това е нещо супер трудно и то абсолютно всеки месец и решават да я обвържат в една кутия, която сега ще ви покажа. Кутиите са стандартни, абонаментни за всеки месец, като всеки път. Дали могат обаче да се поръчват историите по-отделно, това те ще ви обяснят в коментарите. Всяка кутия съдържа по една фентази история, всеки месец абсолютно различна и всички артефакти вътре са свързани с тази история, но пряко свързани с нея. Не просто тематика, а са пряко свързани с нея. Нека да започнем. Първото нещо, което имаме е писмо с восъчен печат, което след малко ще видим. Следващото нещо е кутийка. Дрънка. О, вау! Окей, сега ще разберем какви са след мъничко. И едно малко флаерче. Сега ще разберем всичките. И ето я и книгата. Тук не става въпрос за голям роман, а всеки месец е по една отделна история. О, вау! Вау! Окей. Оле, листите са гланцирани. Оле, как ухае, като преди, когато си получавахме новите учебници в училище. О, вау! Искам да и видите илюстрациите. О, вау, това е ключа, който имаме. Добре, чакайте сега да видим какво е всичко. Окей, слушайте сега рецензията на историята. Слушайте. Реките пазят спомени. Някои от тях са красиви. Други никога не е трябвало да бъдат събуждани. Писмо отвежда... Окей. Писмо отвежда Алекс Стоев. Оле, дори с български имена. В Академия Бонония. Старо училище, издигнато над река Дунав, където древни знания и забравени вярвания все още определят съдбите на хората. Но колкото повече Алекс се приближава до истината, толкова по-ясно става, че в Бонония има тайни, които не присъстват в нито един архив. Когато реката обаче започва да шепне името му, той ще трябва да реши на какво е готов, за да открие истината, преди истината да открие него. Книгата е с 62 страници, гланцирана хартия, прекрасен шрифт. Това е писмо с восъчен печат, в който има повече информация за митичното същество, което е в историята. О, вау! Ох, колко хубаво е направено като някаква игра. Окей, предупреден съм от тук нищо да не чета, защото все още кутиите не са достигнали до техните собственици и ако започна да чета, ще разберат каква е идеята на книгата този път, но тук общо взето е описано подробно митичното същество, което е в нашата книга и е направено прекрасно като игра, което супер много грабва. Другото, което имаме е книгоразделител с тази книга. Това е флаер, който го слагат във всяка кутия, за да знаем книгата за следващия път. Следващия път ще бъде Академия Берое, Академия за некроманти. Очаквайте през август. Това, което имаме в тази кутийка, е ключ, който естествено е подарък за нас, но ако ви кажа защо го имаме, всички ще разберат. Затова, когато прочетете историята и стигнете до края, ще разберете защо има този ключ. Този ключ е доста важен артефакт от цялата история и искам да ви кажа, че първо е масивен и тежък,
Вижте колко красив е направен. Разбира се, той си остава сувенир за вас. В коментарите и в описанието ще тагна прекрасните сладури от Storybox и разбира се, ако искате, може да ги подкрепите. Аз се радвам, че всеки месец може би ще ви показвам по една от техните кутии, но искам да завършим с нещо, което докосна сърчицето ми. Слушайте. Една история за всички, които са обичали някога достатъчно силно, за да останат до него, дори когато са знаели краят. Това е.